and makes you want romance. Make a little softer on the way that you go. Just think that everything you touch can turn to gold. Fall in love with everything, fall in love with life. Forget about your troubles and be a little nice. You will not save it if you don't wanna look. Just come and get me, my big, big butterfly. My big, big butterfly. Избрахте изданието на София Fashion Week? Здравейте, много се радвам, че за първа година ще сме официален логистичен партньор на събитието София Fashion Week. Това е от доста години традиция на глобално ниво от страна на DHL да се позиционира като предпочитания доставчик на модните събития в Милано, Ню Йорк, Лондон, Москва. И всъщност ние правим продължение на тази инициатива глобална, защото се опитваме модата да пристига по-бързо в ръцете на клиентите. А забелязала съм в световен мащаб, че освен да се опитвате модата да пристига по-бързо до ръцете на клиентите, които са ненаситни, правите изключително много дейности, свързани с рециклирането на част от модните продукти. С какво точно ще участвате в София Fashion Week и какви активности сте предвидили? На събитието ще имаме специален наш щанд, който каним да посетят всички гости на събитието. Също така ще имаме специални награди на DHL. Всяка вечер ще раздаваме по една специална награда. Ще запазя в изненада повече подробности за наградата. И всъщност това е, да. Благодаря на Божидар Славейков, представител на DHL. Разбрахте, от 26 до 29 септември всеки ден ще можете да посетите щанда на DHL. И за това издание нашата телевизия Code Fashion е официален медиен партньор и рекламна агенция на събитието. За мен е удоволствие Мария Бонева, собственик на Code Fashion, да ни разкаже какво ще бъде новото в есен-зима София Fashion Week 2017. Здравейте! Няма много нови неща, защото ние като цяло всяка година надграждайки вече има един момент, в който трябва да държим и правата линия. Но за мен е най-така голямото постижение относно нашата работа като рекламна агенция, това, че след така дълго и упорито преследване успяхме да договорим DHL като партньор на София Fashion Week. В световен мащаб този бранд е подкрепил всички световни столици. Милано, Париж, Ню Йорк. И ще има една много голяма изненада заедно с нашия арт-директор Антони Лангонтини DHL, но затова наистина, за да бъда изненада, спирам до тук. Второто ни така много голямо постижение, защото за мен е много важно да се привличат нови брандове, нови партньори. Това означава, че формата работи и че ние си вършим добре работата. Friends, които към настоящия момент са генерални партньори на турнето One Love. Те заедно с цялата си палитра от уникални вкусове ще се погрижат за това всички дами да бъдат задоволени, както аз им казвам, понеже българката има много изтънчен и извратен вкус. Те са се погрижили за всяка дама в шардонето да има такъв вкус, че да няма право да каже не, не ми харесва. Другото, което е много готино, е този червенокос, уникален фотограф, искам да го снимате. Той е официалният фотограф на София Fashion Week. Аз съм много щастлива, защото той е различен, иновативен. Смятам, че в бекстейджа ще направи наистина много, много готини снимки. Новото лично за мен от страна на дизайнерите, за които също ние отговаряме, е това, че тази година за първ път на сцената на София Fashion Week, след дълго и упорито настояване, господин Атанас Парушев ще участва. Той е мъжки бранд, който е познат за последните 15 години, но наистина е много различен. Ето го в момента, Наско! Наско, може ли пред микрофона на Code Fashion? Тък му говоря за вас и ви виждам. Заповядайте. Той е с уникалната си дама. Това са моите любими приятели от Търново, които аз обожавам. Наско, който е... За мен това е българския гуче. Ние му казваме Паручи, така че може да го интервюирате какво ще представи тази година.
Марката Парушев, знаете, с над 20 годишна история в България. Какво ще представите на София Fashion Week и защо толкова дълго време отказвахте да участвате? Имах мои причини, но живота е променлив, нещата текат и ето пак сме на подиума. Това, което ще покажем е новата ни колекция Есен-зима. Те е за младите хора, които искат да живеят днес, да се забавляват, да се чувстват комфортно, да бъдат забелязани от всички, да бъдат личности, да бъдат единици, не част от общата част, от маса. Как успяхте толкова дълги години да се задържите в модния бизнес в България, който не е един от най-развитите? Не мога да отговоря. Не мога, на този въпрос не мога да отговоря. А какви са вашите наблюдения? Има ли вкус българина? Уме ли да се облича? Стига да иска. Да, стига да иска. Повечето хора не се обличат, защото има в тях една умора в желанието си да живеят добре, са уморени предварително. София Fashion Week определено през годините показва, че е събитие, което показва ни от най-добрите български дизайнери. Както разбрахте, на 26 септември започваме с български дизайнери, една от марките Парушев. Мария Бонова има още какво да ни разкаже за тази годишното издание на София Fashion Week. Извинявай, че така интерактивно и динамично вкарвам хората, но знам, че всъщност ти помагам. Другото интересно и различно е, ще направим едно уникално фешн-модно парти, защото не знам дали всички знаят, но ние правим една година, откакто имаме лиценз от СЕМ и откакто Code Fashion вече има своето разпространение. Нашето парти ще бъде в петък на 29 от 19 часа и ще има много световни гости, изненади. Знаете, че при нас винаги очакваме неочакваното. Различното тази година, още от към страна на дизайнерите, е, че Мийоко Тюр ще дойде тази година. Това е българска дизайнерка, която твори в Германия. И всъщност тя прави мода за майките и за техните момиченца. И т.е. роклята в от Кутюр, тя е мултиплицирана и на мама, и на детенцето. И е нещо наистина много сладко, което мисля, че в България ще има така страхотен ефект. Всички байри, с които работихме през пролетта, очакват с нетърпение да им пратиме всички наши дизайнери, за да се свържат с тях, защото март месец имахме много байри, но тази година съвпадаме с Парижката седмица на модата и те няма как да се клонират, но предвид нашите дълготрайни отношения, вече нещата ще се случат. Интересното е, че благодарение на госпожа Рабаджиева тази година идва и руската дизайнерка Олеся, това е руската Ким Кардашан, така че доколкото видях от колегите медии, това ще бъде наистина много интересно. Те в общи линии, мисля, че тази година ще бъдем много различни, много, как да кажа, ще вкараме малко повече и световна мода. Бекстейжът ще бъде същия, разбира се, коафьорите на Кристианов Рома, гримьорите на Мак, нашия арт-директор на телевизията Антон Озунов пак ще остане без глас и ще кръщи в бекстейджа, но пък тази година имаме ни много дисциплинирани модели, моделите на модна агенция Визаж и сега е момента да поканите Филип, който да ви разкаже повече за тях. Основен компонент за всеки Fashion Week са моделите. Тази година София Fashion Week ще работи с моделите на Визаж. Ще разберем какъв е бил кастът за тях. Кастингът беше наистина тежък, защото нашите домакини от хотел Маринела са доста взискателни. И тази година даваме заявка за много високо ниво. Съответно, трябваше да подберем и доста добри модели. За първи път от доста време ще видите на подиума топ модела Венета Харизанова. Освен това, една от големите изненади ще бъде появяването на топ модел Ирена Милянкова заедно с нейната дъщеря Мелани Роуз. Естествено, много други от познатите лица на агенция Виза също ще участват. Какви са изискванията към всеки един модел изобщо в България? Има малко разминаване между различните агенции. Можеш ли да ни разкажеш повече? Ами аз не мисля, че има разминаване между различните агенции, защото ние всички следваме общо световните стандарти за основно за височина. Когато говорим за дефилиращи модели, няма как да допускаме на подиума модели жени под 1,73, мъже под 1,83. Съответно, ние заедно с нашите конкурентни агенции следваме тази линия. Тази година на София Fashion Week сме направили същото. Подбрахме, възможно, най-високите от момичетата и от момчетата, така че дизайнерите да очакват нивото, което всеки Fashion Week заслужава. Участват ли някои от вашите модели в други Fashion Week-ови извън България? В момента моделите ни основно са плеснати в агенции в Азия, където като цяло концепцията Fashion Week не е толкова популярна. Така че в момента наистина от нашите модели в Fashion Week в чужбина нямаме представител, но пък водещата, модела Мила Христова,
доколкото знам, ще се изяви на Fashion Week в Лондон. И накрая ти като един експерт да ми кажеш какво е мнението ти за нивото на София Fashion Week. Успява ли с бързи темпове да достигне нивото в световните модни столици? Като начало традицията за Fashion Week в България беше трудно да се наложи, защото като концепция изобщо ревюта в България не са толкова популярни и дизайнерите не инвестират толкова големи бюджети. Така че аз съм сигурен, че на организаторите първите години беше много, много трудно да устоят. Но всяка следваща година се надгражда нивото и мисля, че тази година ще постигнем едно завидно световно ниво. Благодаря ти, София Fashion Week, 26 до 29 септември. Жана Жейкова също тази година ще участва в София Fashion Week Есен Зима 2017. Вие имате всички модни награди в България и не само. Какво ще ни покажете на София Fashion Week? На София Fashion Week ще покажа така характерните за мен официални бални рокли. Изключително много дантела, 3D, графична дантела, шифони, куприни, дантели, имитиращи също татуировка върху тялото. Разкажете ни какво ще бъде актуално през този сезон есен-зима. Изпазвате ли вие световните модни тенденции или повече залагате на вашето лично вдъхновение? В повечето случаи не се съобразявам с световните тенденции по отношение на цвят. Тъй като българката за официалната дреха има много специфично отношение за цвят, така че аз никога не спазвам цветовете, които са актуални за сезона, а се вдъхновявам от красивите тъкани, най-вече се съобразявам. Какво според вас е София Fashion Week за българската мода? Имаме ли нужда от повече такива събития? То е необходимо едно единствено такова, каквото е в София Fashion Week. Не са необходими много събития. Благодаря ви, успех! Благодаря. Един от творците, който ще участва в София Fashion Week 2017 е Ина Аса. Здравей, какво си ни подготвила? Здравейте, ще покажа моята капсулна колекция към Credo, която е марка за работещи жени, т.е. много класическа е визията, която и аз гона, но е за малко по-младата аудитория. Именно за това името на капсулната колекция е Мадмуазел Кредо by Ина Аса. Кръстена на мен. В коя вечер ще могат да те видят посетителите на София Fashion Week? В третата на 28. Заповядайте на 28 с колекцията на Ина Аса и още много други. Една седмица остава до откриването на София Fashion Week Есен Зима 2017. Ива Екимова ще ни разкаже какво ще бъде интересното в това издание. От гледна точка на партньорите на София Fashion Week Кристианов Рома предстоят изключително интересни събития. Каква ще бъде модната част ще разберем от организаторите на София Fashion Week. Аз мога само да кажа, че това издание започва с мода и завършва с прически. Защото за първа година София Fashion Week се слива с София Hair Fashion Show, което е посветено на косите, на модата, на тенденциите в косите, а ние сме партньори, подобно на Alpha Parf Milano, които са партньори на Milano Fashion Week и бекстейджа е изцяло поверен в ръцете на Александър Филипов. Другото звездно присъствие от гледна точка на косите и тенденцията в косите е свързано с присъствието на Мат Суини, който е отговорен пък за прическите на New York Fashion Week. Тоест съвсем логично, двете събития са сляти в едно. Още веднага щом като свърши София Fashion Week, започва фестивал и то бомбастично и грандиозно с раздаването на първите фризьорски оскари. Т.е. модата и красотата вървят ръка за ръка. Това, което мога да кажа със сигурност, че на подиума в столичната зала ЕФЕ ще видим много, много модерни прически, които ще бъдат в абсолютен унисон с дефилетите на дизайнерите. Всичко е много строго стилистично съобразено с това, което стилистите на София Fashion Week изискват. Така че предстои да се насладим на една седмица на красотата, модата, здравата и красива коса и да се забавляваме с програмата, която са ни приготвили организаторите на София Fashion Week. Ти самата си участник във всяко едно издание на София Fashion Week. Наистина ли успяват организаторите всяка година да ти изненадват с нещо ново? Модата сама по себе си винаги носи елемент на изненада, защото толкова динамично стана нашето ежедневие, че се налага постоянно да бъдем новатори и тези от нас, които не се занимават с мода.
подбора на стилистите, които се появяват на сцената на София Fashion Week, всяка година е различен. Всяка година намират нови млади дизайнери, които да ни представят, и честно казано, това е много вдъхновяващо, защото да си винаги в крачка с модата и да си винаги нагребена на вълната и в тенденциите не е лесна работа за всеки, така че ето защо София Fashion Week ни предлага тази уникална възможност. А на 28-ми в последната вечер ще видим едно уникално шоу, което е микс между мода, тенденции и коси. Мат Суини, който е носител на едни от най-престижните награди за фризьорство, ще изнесе своето шоу буквално дни след появата му на сцената в Лас Вегас. Така че с нетърпение очакваме пък да видим той и Ланца какво са подготвили за зрителите и посетителите на София Fashion Week. Благодаря ти. Както разбрахте, 26 до 29 септември София Fashion Week с много нови изненади. София Fashion Week е обичана локация от много модни фотографии. Какво обичаш да снимаш по време на София Fashion Week? По-скоро кетуолк, бекстейдж? Няма нещо, което да не обичам да снимам, но най-вече кетуолк. Кетуолка, там всичко се случва, там е магията на самия Fashion Week. Успяват ли такива събития в България да ти помагат да се развиваш в своята фотографска кариера? Всяко събитие помага, но такова събитие като София Fashion Week в България няма. Като организация, като всичко, това е най-доброто събитие в България. Имаш ли си любими модели, които дефилират по време на София Fashion Week? Не бих казал любими, но ще си намеря любими модели. А от последната година успя ли да направиш някакви много запаметяващи се кадри? Да, имам много запаметяващи се кадри, които може да ги видите на моите страници и уебсайт. Благодаря ти. Виктория Груп са едни от организаторите на София Fashion Week. Сега ще разберем подробности около организацията на София Fashion Week есен зима 2017. Здравейте! Да, Виктория Груп е собственик на марката София Fashion Week и всъщност това е за първи път ние сме и организатори на Week. А за петото издание тече трескава подготовка, всички сме много развълнувани, няма уикенди, работи се усилено. Още какво желаете да ви споделя? Какви бяха затрудненията по време на организацията? Изобщо има ли такива или всичко върви гладко и с големо удоволствие? Удоволствие има. Въпросът е, че наистина организацията е изключително мащабна. Става въпрос за страшно много дизайнери, много марки. Работим с агенцията Visage. Имахме живи кастинги, на които идваха девойки, дефилираха. Всяка една стъпка сама по себе си е сложна, изпълнена с компоненти, но както и вие споменахте, това носи удоволствие, защото виждаш как в крайна сметка в този процес накрая продуктът, реализацията се оформя. Кое според теб ще бъде най-много харесано от публиката по време на петото издание? На петото издание, всъщност ние в първата вечер ще имаме български дизайнери, втората вечер е Hot Couture, третата вечер имаме специална вечер с различните брандове. Не знам кое ще се хареса много, ще имаме и млади студенти, които ще покажат своята колекция в първата вечер. Винаги това е будило абсолютен фурор и имаме много изненади. Не мога да преценя кое най-много ще се хареса на публиката. За теб самата, коя е най-интересната вечер? Всъщност аз ти очаквам първата с най-голямо нетърпение, защото го чакам да се случи. Може би, нали, аз съм си отбелязвала в календара 26-ти. Не знам, новото във формулата на Week, това издание есен-зима, са дневните активности. Ние ще имаме една изложба на 26-ти с фотографи, която ще е събрала най-доброто от българските фотографи за 2016-2017. Дневните активности на мен са ми много интересни и ще имаме във втория ден на нашия основен партньор МАК тенденции в грима. Кристиана Фрома ще покажат на 27-ми тенденциите за коса. Не мога да избера кое ще ми е най-интересно. Всеки има собствени предпочитания. Благодаря ти. Попътен вятър на събитието. Тази година София Fashion Week, освен вечерите, ще бъдат заети и празните. Fashion Week е една от любимите дестинации за фешън блогърите. Тук до мен са момичетата от Атидора. Посещавате ли всяко едно издание на София Fashion Week и какво очаквате тази година? Да, посещаваме всяко едно издание. Всяка година се изненадваме, а както казаха, тази година трябва да е най-интересното до сега.
С най-голям интерес очакваме да видим мъжката мода, защото в нашия блог смятаме да започнем да пишем по-сериозно за мъжка мода. А моделите, които видяхме преди малко на Парушев, бяха наистина по-разчупени от обикновено. Подготвили ли сте си аутфити за всеки един от дните? Разбира се, всеки моден блогър трябва да се подготвил предварително аутфитите, които да са съобразени с последните модни тенденции. И смятаме, че и ние ще ви изненадаме много този път. Добре, и накрая да ми кажете, освен София Fashion Week, кой е другия ви любим Fashion Week от световните модни столици за теб? Ами може би Милано Fashion Week. Италия е моя слабост. Наистина много харесвам италианската мода и като цяло там се представят може би едни от най-интересните винаги модни тенденции. За теб и ти ли се присъединяваш към Милано или? Ами аз също го харесвам, но New York Fashion Week ще кажа аз, защото дава повече изява на млади дизайнери. И има наистина много разчупени и много интересни от тях. Но ние си имаме София Fashion Week от 26 до 29 септември. Заповядайте!